Ti si ga upoznala jedne ljetne večeri. On te poljubio dok more se pijenilo i ti si se zaljubila, mada nisi htjela to. Krivo je more. Саках сям за пенскане в съглеема беки. Мелиса, не говори така. Ама така е. Ем се върваше от хецрат на многопато живот. Не е фер. Що му гледаш, Мари? Тежко ме е. Мелиса, погледни му очите, погледни ме. Лазо, дали е край? Се разбира, да е края. Що мислиш ти? Ей, чеки бе. Що кажах и аз, бе, врати отново, бе. Лазо, дали е край? Кой кажал да е край, бе? Или така ми чуя? Лазо. Белгия.